Ето колко трябва да заработваш в момента в Германия, за да можеш да получиш по-късно 1500 евро пенсия. За пенсия в Германия събираш така наречените рентенпункте или пенсионни точки, които зависят от твоята годишна заплата. Една точка в момента струва 40 евро и 79 цента. Но за да стигнеш до така заветната месечна пенсия от 1500 евро, ти трябва да събереш около 37 точки. Но сега идва и важната част. За да получиш една такава точка, годишната ти заплата трябва да бъде поне 50 493 евро. Заработваш ли по-малко, то тогава няма цяла точка за теб. Така че теоретично за такава пенсия в Германия трябва да си работил поне 37 години за над 50 000 евро годишно. Или разбира се, другия вариант е да работиш по-дълго. Ако, например, заработваш около 42 000 годишно, то тогава ще ти трябва 45 години работа. И тези 1500, за които говоря, са в бруто. След удръжките ще ти остават около 1300. Поред мен такава пенсия за толкова много години работа е прекалено малко. Ти какво мислиш? Напиши долу в коментарите, ще ми е интересно. И не забравяй да споделиш и харесваш видеото ми за още такива.